дава ни такива различни откровения, уж от Господа, а всъщност не е от Господа. Защото Господният ден не е светлина, а тъмнина. Никой не иска да дойде Господния ден. Господният ден му идва! Не е Исус, нали? Да. И апостол Павел, за да успокои, вижте, това е една голяма църква, изведнъж да попадне на лъжливо откровение. И апостол Павел трябва да пише писмото, за да ги успокои тая църква, защото ще повярват на лъжата. И вижте какво... Апостол Павел успокоява църквата в Солун, че няма да стане това, докато не се изпълняват три неща. Господният ден няма да се изпълни, докато не се изпълни три неща. И кои са те? Сега ще ги. Първо, нека да четем 3-4 стих. Същата глава. Първи Солун. Първи Солун. 5 глава, да, дето прочетам. 3-4 стих. Вижте какво казва. Сенначък сълко. И като мир и когато казват мир и безопасност, тогава внезапно ще дойде гибъл. Внезапно ще дойде Господния ден. Погибъл. Всички хора ще отиват гибъл. Нали го знаете? Гибел. Тогава внезапно ще дойде гибел. Както родилните болки на бременната жена. Сега, значи, тук казва бременна, като родилки болки, бременна жена. И те няма да избягат. Спегнат. Първото нещо трябва да стане, това е отстъпление. Във втори Солунци, 2 глава, прочетам и читам, няма да станат, докато не дойде отстъплението. Да отстъпят. Да отстъпят. Сега, първото нещо – отстъпление. Отстъплението на гръцки, думата отстъпление на гръцки, някой знае ли гръцки? Отстъпление означава апостасия. Така ли бе? Кой знае гръцки? Там точно тази дума не знае. Така. На гръцки отстъпление, отстъпваш. Отстъпление на гръцки е преведена апостасия, която се превежда отдалечаване, отстъпване или заминаване. Вижте, и самият Исус Христос го пророкува. Сега да гледаме Исус. Самият Исус го пророкува в 24 глава Матея. Нека да отворим Матея. Първо трябва да дойде отстъпление. Исус казва в 24 глава Матея. Тук ли сте? От 11 стих до 13. Давай. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. Но понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. До 13 стих, нали? Но който устои до край, той ще бъде спасен. До 13. Амен. Който устои до край, Той ще бъде спасен. Пророчеството на Христос го казва, че първо ще дойде отстъплението. Много хора ще излязат от църквите, много хора ще повярват на лъжеучители,
на лъжи пророци, защото много пророци ще се появяват в последно време. И за да може, това е тактиката на дявола, за да може истинските да ги отклони от църквата. Ако е възможно избрано. Да може да направят така, че да се отклонят от истинското Евангелие. Хората в момента са тръгнали, знаете ли къде? На погрешна посока. Защо? Защото хората търсят учители по своите страст. За мен словото, той брат не е за мен. Аз ще се търся друго. Абе, вашата църква падат ли хора? Те сега говорят. О, брат, помазание. Такова присъствие. Преживяване. Да, много е помазан пастора. Много е помазан служителя. Дай Боже. Много са помазани хора. Прекарахме много. Колко? Сега питам. Добре. Много помазани. Много присъствие на Бога. Има ли поне 10 човека истински? Променени. Няма. За да влезем в помазанието, за да влезем в присъствието на Бога и да кажеш аз преживях, човека става друг. Не същия. Пак продължава същия начин да живее. Макар че пада, макар че казва голямо съжаление, голямо нещо преживях, а след това го виждаш пи. И аз сега ме предупреждавам. Много хора реклами правят. Добре, но истинското слово ще те промени. Евангелието, което проповядваме истинското, то ще те промени. А не човека, а не ония, който истинското помазание идва от Исус Христос. Ни хората са така направени, че да бягат, да отиват да търсят, падат и не знам си какво правят. А Исус какво каза? Сега забелязвам. Какво каза? Учениците като отидаха и бесовите като им се подчиняха. Апостолите казаха, идвам. И апостолите, в името на Исус излез, напусни! И демоните се покоряваха на апостолите. И те се зарадваха. И дойдоха при Исус, казаха, Учителю! Само една молитва направих, демоните напуснаха човека. Исус какво каза? Браво, апостол Петър! Браво, Йоанне! Браво, 12 апостоли! Браво! Какво ме прави? Бесове изчезват, хора падат, не знам си какво. Исус какво каза? Сега най-важно. Слушайте, не се радвайте, че духовете се покоряват или бесовете изчезват. А радвайте се, че вашите имена са записани на вечната книга. Амен! Това е важно да си записан, това е важно да си новороден християнин истински. А кой търси други неща, това е вече извън това. С това, наистина, той казва и духовете ще ви се покорят. Но най-важното, не се радвайте на това. Важно е да се радваме, че нашите имена са записани. Така. Отстъпление от Христос. Много хора ще бъдат отстъпени, защото казва, беззаконието ще се умножи, а любовта ще охладне. В отстъплението има 3 страни. Сега ще кажа, 3 страни има. Единия има богословска страна. Богословска. Това е духовна заблуда, поради това, че вярващи ще слушат лъжепророци и лъжеучители, и лъжливи учени. Да. Това е богословската страна.
Значи има хора, слушат тези учения. Преживях много. И много хора излизат и казват други учения. Много различни учения, всеки тълкува друго. Някои американци пращат ученици в Португалия, навсякъде, в Гърция, навсякъде, и те ги обучават. След 10 часа нямат право да излязат. Влизат се вкъщи 10 часа като казано. И те участват и дават Господно не с вино хляб. Те го дават с картофки и кола. Много неща видях. После видях с вода. Различни учения. Отстъплението има и втора страна. Това е морално-етична, то е свързано с увеличаването на беззаконието. Исус каза ли, че се увеличи беззаконието? Да. Каза. Това е второто страна на отстъплението. Значи увеличава се беззаконието, т.е. допускаме компромис, то означава, че не вземаме на сериозно греха. Брати и сестри, ние сме осветени. Ние сме избрани да живеем свят живот. И ако допускаме компромисите да завладеят, да влязат в нас, в църквата, в семейството, ние не вземаме на сериозно Библията. Ние не вземаме сериозно Господа. Ние не вземаме тези думи, които се отнасят за нас. Днеска ще излъжа, не е проблем. Господ е милостив. Тоест, месец даде ли десятъка си? Брат, не си дал десятъка. Ама дава човека. Само един месец. Топърно. Очи. Няма страшно. Аз говоря ви това, което казват. Няма страшно. Бог е милостив. А Исус как изобличаваше хората? Горко на вас, лицемери. Горко на вас, верници. Държите човешкото и се правите, че сте вярващи. Затова трябва да внимаваме. Греха е много сериозно. Що трябва да не допускаме. И третата страна на отстъплението вече се състои от охладителната любов. Сега, третата страна или част, това е охлаждане на вярата. Исус ни каза, пазете се от лъжливо учение, след това казва, беззаконието ще се умножи и след това казва, много хора ще охладнеят. Ще отпаднат, охлаждат. Охладителна вяра. Тук ли сте? Да. Сега, тъй като Исус ни предупреждава охладителна любов, любовта между вярващите. Как е любовта между вярващите? Добро ли е? Сега днешно време. Как сме? Хладно. Какво ми сестра Марика сега? Там да се оправи неща. За мен е за какво? Аз не съм добре. Така. Охладителната, това значи, че ние сме се отстъпили. Ако имаме тая любов,
значи ние сме се отдръпнали. Ние не сме добре. Охладителната. Много хора ще отстъпят. Любовта между вярващите. Всички говорят за любов. А няма. Всички казват да се обичаме. И това означава, че живеем в последно време. Що ми се обичаме? И въпреки това, Христос казва така. Исус Христос казва, който стои до край, той ще бъде Спасен. спасен. Важното, който стои до край. Второто нещо, което трябва да се изпълни преди да дойде Господния ден. Това е белег, който се изпълни. Това е явяването на Антихрист. Лично. Във 2 Солунци, 2 глава, 3 до 4 стих. Да прочетем. Една личност. Нека да го прочетем. Ако някой е отворил, брат, от 3 до 4 стих. 2 Солунци. Никой да не ви измами по никой начин, защото това няма да бъде докато първо не дойде отстъплението и не се яви човекът на греха, синът на погибелта, който така се противи и се превъзнася над всеки, който се нарича Бог или на когото се отдава поклонение, защото той седи както Бог в Божия храм и представя себе си за Бог. Така, няма да дойде Господния ден, докато не дойде една личност. И тази личност, апостол Павел го и казва там, че той ще се нарече синът на погибелта или човекът на греха се ни се яви. Защото тук не казва Антихрист, казва човекът на беззаконието, човекът на греха. Кой е той? Антихрист. Антихрист. Той ще трябва да дойде. Никой да не ви заблуждава. Защото казва, никой да не ви мами. Казва ли никой да не ви мами? Да. Докато не се изпълни това. Значи трябва да дойде той. Трябва да дойде Антихриста, синът на погибелта и човекът на греха. Значи разбира се Антихриста. Това е този, който в Откровението на Йоанна там е описан като яздеш на бял кон. В 6 глава на Откровението. Там, 2 стих, той е описан като Антихрист. Буртатор, не рей. Верба на телефон. Братко и сестри, някой да отворим Матей 24 глава, 15 стих. Така. Някой го чуха, някой не можаха. Но аз пак ще кажа. Матей 24 глава 15 стих, там се говори, че за Антихриста мерзостта, която докарва запустение. Кой докарва запустение? Това е Антихриста ще докара. Заедно с него ще докара запустяване. И на 21 стих, може някой да го прочете? Пак същата глава. Защото тогава ще има голяма скръб, не бивало от началото на света до сега и каквато не ще има. Така, 21 ли беше? Същата глава. В 21 стих, тогава когато се яви този личност в Божия храм, значи той ще се яви в Божия храм. И тази личност не може да се яви сега. Чувате ли? Тази личност няма да се яви сега.
Не може да се яви сега. Има една пречка. Значи там се казва има една пречка. Там пише пречка. И тая пречка кой е? Според нас. Кой възпира Антихриста? Пречка има. Ще го разберем следващия път. Нека да прочетем Втори Солунци, 2 глава от 7 до 8 стих. Той говори за пречка. 7 до 8. Защото оная тайна си реч беззаконието вече действува, но само докато се отмахне отсред оня, който сега я възпира. И тогава ще се яви беззаконият, когото Господ Исус ще убие с дъха на устата си и ще изтреби с явлението на пришествието си. Така. Значи Павел обяснява това 2 глава 7 до 8 стих, че има някой го възпира. Някой се предполага, че за да се яви лично Антихриста на земята, църквата е възпира. Сега, не пише така, ама казва. Значи може да е църквата. Може това да е грабването и тогава да се яви Антихриста. Може и да е друго. Предполага се. Но тая пречка ще я намерим. Ще бъде, как да го кажем, следващия път го оставаме за тайна. Че Антихриста ще дойде. Кой е онзи, който я възпира? Павел ни дава отговора в 5 и 6 стих. Нека да прочетем 2 Солунци. 2 глава. Отново ли? Също. 5 и 6. Да. Не помните ли, че когато бях още при вас, аз ви казах това и сега знаете какво го възпира, да не се открие в своето си време. Така, казва, аз ви го казах. Значи Павел е казал. Не помните ли? Аз когато бях и аз ви казах за деня, за Антихриста. И така, когато говорим за деня на Господен, Павел успокоява вярващите в Солун. Всичко ще се изпълни и ще завърши с Христовото пришествие. Когато Христос ще установи Христовото царство, ще управлява с желязна тояга и той ще управлява не политически, а правда и мир. Знаем, че Христос идва и ще управлява с желязна тояга. Той идва да управлява, но не политически, а с правда и мир. И така, накрая, имаме Господния ден, имаме второ пришествие и като крадец нощен. Отново се връщаме 1 Солунци 5 глава 1 стих. За годините времена няма нужда, че Господният ден ще дойде като крадец нощен. Библията ни предупреждава, брати и сестри, как да стоим, защото внезапно може да стане това нещо. Внезапно може да дойде Господният ден. Готови ли сме за деня? Готови ли сме? За това пророчество двамата апостоли пишат. И Христос сравнява. И Христовото пророчество се сравнява 24 глава 42 до 44 стих. Това пророчество, че крадец в нощен.
Как може посланията да пише, един пише крадец в нощно и другия пише, и Христос го казва. Да не спим, както другите. Крадеца кога идва? Нощем. Очакваш ли тази вечер крадец да дойде? Не. Спиш си нормално. Обаче сутринта ставаш 10 овце ги няма. Обаче когато знаеш, че може да е тази вечер. Обаче аз ще успия, няма да спа сега. И демниш крадеца. И ще го Виж, така иска с това нещо, иска, не че да не спи, с това нещо да се подготвиш, да будиш, защото каза, дете трезвени, будни. Не знаете деня и часа. И той каза, за какво ви е деня, Господи? За какво да ви пишат годините, времена? Подготвяйте се. И накрая дойдохме на най-важното. Да бъдем готови, да бдим, защото Господният ден ще дойде като внезапно, неочаквано, като крадец. Много хора ще бъдат изненадани. Кои ще бъдат изненадани? Който не очаква. Който не очаква Господния ден. Те си мислят да има враг. Но няма пророчество за този Господен ден да не се изпълни всеки момент. Може да дойде Господния съд. Сега, неочаквано ще дойде. Много хора ще се изненадат. Но хората в това време ще живеят нормално. Все едно нищо няма да се случи. Няма да разберат кое е време. Но Библията предупреждава вярващите. Христос сравнява това време с Ной и с Лот. Сравнява ли го? Хората бяха, ядаха, пиеха, женаха се, разсреждаха се, правяха си каквото искаха. Изведнъж внезапно казва, внезапно дойде какво? Потоп. Умряха ли? Да. Ама Ной умря ли? Не. Значи той чакаше нещо. Той беше готов. Значи ние трябва да бъдем готови като Ной. Да построим ковчега на спасението, да бдим и да бъдем будни и трезви. Така. Сравнява ли Христос с Ной? Сравнява. Ядаха, пиеха, живееха си нормално, купуваха, продаваха, нормално си живееха. Тук ли сте? Не ви е интересно? Точно сега това прави света. Така. Хората ще живеят нормално. Христос сравнява това с Ной. Така, в Лука го пише 17 глава 30 стих и подобно на това, Исус казва, подобно на това, на кое е подобно? Подобно на Ноевото време, значи той казва, подобно на това време, в това време и деня, когато човешкият син ще се яви. Това време човешкият син ще дойде. Павел дава още едно сравнение с 1 Слон 5-3 стих. Там четем, че има един стих, който казва мир и безопасност. Нали казват? Мир и безопасност. Но интересно, че Христос казва, ще дойдат, ще чуете за войни и за военни слухове. Но това е началото на страданието. Обаче апостол Павел пък успокоява и казва, когато казват мир и безопасност, тогава ще постигнем. Значи той казва мир, а Христос казва войни. И интересно е, че се изпълняват и двете.
И Христовото пророчество се изпълнява, и апостол Павел пророчество се изпълнява. Защото всички говорят за мир. Сега, говорят за мир, а някой воюва. Значи се изпълнява мир и войни. Да. Украина, нали? Украина и Русия. Нали? Война. Обаче виж, се изпълнява. И сега ще ви кажа в кое време сме ние. Ето, Христовите думи. За война, за войни слухове, за епидемии. Тези неща стават. Не стават ли тези неща? 20-та година какво прекараме? Една голяма епидемия. Колко хора загинаха? Много. От корона. Много хора. Това е мор. Това е епидемия. Сега живеем точно в това време в момента. И се изпълняват Павловите думи и Христовите думи. Другото нещо, и завършвам. Като родилни болки. Значи, Павел казва, като родилни болки и внезапно ще дойде погибел. Ела сега. Родилни болки. Не, че продай гецина, ма? Ай, не режикте истинките. Така. Аз не съм лекар. Нямам лекарски умения. Обаче давам един пример с дъщеря. Тя в момента е бременна. Чака живот. Така ли? Да. Така ли? Тя сега знае, че един ден ще ражда. Да. Така ли? Знае ли кога ще започнат родилните болки? Не. Не. Долу-горе има си. Точно Така. никога не знае. Казва ми времето. Да. Никога не знае Да. точно. Сега. Апостол Павел сравнява с жена родилни болки. Сега. Искам тук малко да гледате. Родилни болки на жената. Преди да роди, идват слаби и по-редки болки. Така ли? Да. И идват едни болки, казват, поста. Това е рядко, значи редки болки. Слаби. Да. Сега. Тъй като идват редки и слаби болки, значи това е, апостол Павел иска да ни предупреди, слаби и по-редки болки, с връзка с Христовите думи, и това е началото на страданието. Сега сме. В момента сме на редки и слаби болки. Сега го живеем. Сега сме в началото на страданието. Това е началото. Още не сме стигнали до силните и истинските болки. Сега сме на по-редки. Това е началото на страх. Ще чуете за войни, за мор, за глад, земетресения, трусове, пожари. Но вие не се безпокойте. Казва, това е началото на страдание. Така. И сега, брати и сестри, ние живеем точно на това време. На тези болки, слаби и така. Но ще дойде истинските болки. По-силни. И която тя ще роди живот. Ще излезе живот. Разбирате ли сега? Ама тя знае, че ще роди и трябва да се подготви за това. Ето, значи бременната жена подготвя се. Значи знае, че ще дойде живот. И за това взема мерки сега. Подготвя се. Това е подготвение. И искам да ви кажа, с бременната жена също ние сме така. В момента трябва да се подготвим за идването на Господа. Турмам. Защото не знаем истинската болка. Не знаем кога ще настъпи истинското. Сега лъжливото. Сега болка има. Ама ще дойде другото.
И сега казва, внезапно ще дойде, като родил Бог. Нощем ли? За това трябва да се подготви. Виж как се равнява с жена, родил Бог. И в момента това време живеем. На това страдание сме. И затова трябва да се подготви да раждаме. Да се подготвим за нов живот с Христос. Амин! Така. И накрая. Дълго отидем, нали? Първи Солунци 5, 4 до 5 стих. Но вие, братя, не сте от тъмнината, за да не изненада Господа, защото вие всички сте от рода на Господа. Този ден като крадец няма да изненадва истинските християни. Тоест този ден като крадец ще изненада тези, които не го очакват. Тези, които живеят в тъмнина. Тези, които още не са повярвали. Тези, които са отхвърлили Христос. За тях ще постигне внезапно погиба. Завършвам. Защото, нека да го кажем всички. Я да се изправим. Такава проповед не сте имали. Като семинар. А да видим сега, 7 часа минава, кой ще избягате? Няма да избягате. Ще имаме още служение. Не сте пазарили? Няма да останем обаче. Аз съм пазарил достатъчно за всички. Така, нека да го кажем. Защото Бог не ни е определил за гняв. Но за да получим спасение чрез Господ Исус Христос. Амин. Благодаря на Бога, че Бог не ни е избрал за Неговия гняв. Ние сме определени за спасение. Спасни Бог, това Исус се яви, за да спаси всички ни. Нека да спеем една песен, да съберем